Това тримесечие разглеждахме Ефесяните, приключихме го много детайлно и си мислих защо пък да не направя и тема за Ефесяните. Всъщност това е описанието, което намираме в Деяния на апостолите 19 глава, където се говори за прибиваването на апостол Павел в град Ефес. Наистина това не е шега за посещението на църква. Трябва всеки човек, когато идва, да си преосмисли защо всъщност идва на църква, да си прикараме едно хубаво, социално, приятно време или има някаква по-дълбока стойност. Не, че обесценявам социалното, не, че обесценявам съня по време на проповед, всичко е полезно и здравословно, но кое е важното и кое е същественото, нали, когато искаме да чуем Божието Слово. Нещо, което си мислих през седмицата е, че напоследък се улавям, че до такава степен ангажиментите в заобикалящата ни среда, в работата особено, доста ангажименти в семейството, имаме семейни там, ремонти правим сега. Изобщо в всяко една сфера, която имаме досик, новини, филми, всичко, каквото ни смущава, до такава степен заема мислите ми, че аз не мога да мисля за духовни неща и за вечните неща. Много ми е трудно. Примерно минава деня и си казвам, аз все едно, че не съществува небе, така живея. Все едно, че няма небе, няма вечен живот, който да на... Усещам се, че мислите са много силни и те са като река някакси, която е много силна и ни води в някакво течение. Ние сме в някаква лодка, са едно, че ни води по някакво течение. Не казвам, че са лоши отново и тези неща, които изборих, и работа, и семейство, и всичко останало, но някакси духовното, сякащо ни се натрапва, ни е нещо, което се случва и ние сме свикнали с него, а човек трябва да положи воля и усилие, за да се настрои на тази вълна, да започне да мисли за духовните неща, за вечния живот, за характера на Бога, за Неговото естество. И най-вече за Неговото Слово, защото разбираме, че Неговото Слово е това, което има в живот. Неговите думи съдържат в себе си творческа мощ. Колкото и да не го разбираме или да се чудим как става това нещо, това не е някаква магия или заклинателни такива думи, но всъщност това слово, когато то размишляваме на него, мислим за него, то пречиства целият ни живот и не случайно и призива на Христос е първо търсете Божието царство и всичко останало ще ви се прибави. Но за това се изисква много воля и много усилия. И систематичност най-вече. Затова може би и уроците така сме си ги направили като църква за 7 дни, за всеки ден човек да си има утрено, да си има урок, да има някакви навици на духовност, които да в крайна сметка да ни съхранят като хора. Искам да направя, нали, както казах, разгледахме Ефесяните това тримесечие, посланието към Ефесяните. То всъщност е писано от Павел, когато вече е затворник и е в Рим. Но преди това той е бил там повече от 3 години. И в Деяния на апостолите пише как тази църква е основана. Какво той е направил, за да има там църква, за да има Божий народ и какво му е струвало. Да си припомним просто 19 глава. Ефес по времето на Павел е бил столицата на провинция Азия. Това е Мала Азия, днешната Мала Азия. Тогава е било главен център, столица на тази провинция. Бил е търговски град, защото е пристанищен град, така че там е имало кораби от цялата
тогава цивилизация от целия свят. Разбираме важността на мястото, което Павел избира за своето евангелизиране. Улиците му са били пълни с хора от всякакви народности, всякакви националности и с всякакви статуси и положения в обществото. Бил един изключително оживен град. Павел пристига там около 54-та година след Христос, някъде около пролетта, и остава до 57-ма година. Като още в началото 55-та година написва посланието към галатяните. Знаете кое е основното на римляни и галатяни, са двете послания в Новия Завет, които говорят за оправданието чрез вяра. Защото тогава Галатийската църква изпада в много тежко състояние, което той преживява много тежко и споменава го това и в посланието към в Деяния на апостолите. И написва и Първо Коринтини в 57 година, вече в краят на своят престой. Това са, които ние ги имаме като, нали, от писанието, това можем да разберем. Може да е имало и други послания, и други неща, които той да е писал или правил, но ние се облягаме на това, което пише само в писанието. Така, предлагам ви да си прочетем отново текста в 19 глава. Той са доста стихове, но все пак това е една история, не е някаква теология или нещо, което е толкова тежко, за да може да придобием представа за това, което той извърши в Ефес. Как е работил, какво е правил. А когато Аполос беше в Коринт, Павел, след като беше минал през горните страни, дойде в Ефес, където намери някои ученици и рече им: приехте ли Светия Дух, като повярвахте? А те му отговориха: даже не сме чули дали има Святи Дух. И рече: в какво се кръстихте? А те рекоха: в Йоановото кръщение. И Павел рече: Йоан е кръщавал с кръщение на покаяние, като е казал на хората да вярват в този, който ще дойде след него, сирич в Исус. И като чуха това, кръстиха се в името на Господ Исус. И като положи Павел ръце на тях, Светия Дух дойде на тях и говориха други езици и пророкуваха. А те всички бяха около 12 мъже. И той влезе в синагогата, където говореше дързостно, и в разстояние на 3 месеца разискваше с хората и ги увещаваше за неща, отнасящи се до Божието царство. А понеже някои се закоравяваха и не вярваха, но злословиха учението пред Господа, той се оттегли от тях и отдели учениците, те разискваше всеки ден в училището на Тиран. И това се продължава 2 години, така щото всички, които живееха в Азия, и Юдея, и юдеи, и гърци, чуха Господното учение. Тук виждаме какво е било състоянието на вярващите хора по онова време и с какво Павел се е срещал като мисионер първо. Тези мъже, за които пише писанието, бяха вярващи хора, бяха евреи и бяха се кръстили от Йоан, но те нямаха тази пълна светлина, която всъщност Исус дойде да донесе на нашия свят. Те не знаеха нищо за Светия Дух, се казва в текста. Най-основното беше, че те не знаеха за ролята и естеството на Божия Дух. Не бяха чували, че има Божий Дух, според, нали, както четем. Затова беше необходимо Павел да ги извика настрани и да разговаря с тях, за да им представи живота на Исус Христос такъв, какъвто беше. Неговото рождение, пророчествата, които се бяха сбъднали, с други думи, той им обясни Стария Завет, как беше пророкувано за Исус и как, то тогава нямаше Нов Завет, как се изпълниха всички тези събития в живота на Христос. Той им каза и какво се е случило на Петдесетница. И тези хора с пълно сърце, с пълно съзнание и с желание, те приеха веста на Павел. Тук има един пример за повторното кръщение.
понеже някои хора се чудят, позволено ли е второто кръщение, редно ли е второто кръщение, когато аз съм се кръстил някъде, имал съм вяра. Ето тук намирам и такова доказателство, че когато човек открие пълната истина, когато приеми напълно Бог по един осъзнат и задълбочен начин, тогава е подходящо. Знаете, че ние като църква не задължаваме такъв човек, който има кръщение, да се кръщава втори път, но силно препоръчваме той да бъде кръстен втори път. Иначе може да бъде приет и чрез гласуване само. Но в случая имаме един чудесен пример, който показва, че е добре тези хора да бъдат кръстени втори път. Не, че са вършили грехове или са вършили нещо нередно. Просто това е символ на тяхното разбиране на Христос. Те приеха Христос. И всъщност тази подготовка и това, което направи Павел с тях, ги направи едни истински мисионери. Те оттам нататък бяха пратени, за да свидетелстват вече за Христос като едни пълноценни мисионери. Запознати, подготвени, обучени хора, които можеха да представят истината по един системен начин, един пълен начин. Но най-важното за нас като християни от тази поука какво е? Тези хора бяха отворени за истината. Те вярваха в Бог, обичаха Бог, бяха посветени, но им липсваха някои неща. Въпросът е, когато при мен дойде някой човек и ми каже нещо, научи ме нещо в духовната сфера, говоря, как аз бих приел тази вест? Ако имам меко сърце, ако имам, така да се каже, духа на ученик, след това мога да се превърна и в учител. Така че най-подходящите учители и хора, които трябва да бъдат учители, са тези, които са най-добрите ученици. Това е принципа. Ако човек идва от капацитета и от усещането, че има капацитет и знания и разбиране, такъв човек ще бъде просто една спънка за Божието дело и той няма да бъде адаптивен, няма да бъде възприемчив към това развитието на Божието дело и изобщо Божието ръководство, Божиите планове. Въпреки, че не бяха толкова надарени, колкото Аполос, не бяха такива толкова запознати, Аполос е пак беше, както и Павел, бяха колоси на вярата, те познаваха перфектно Стария Завет, познаваха пророчества, познаваха всичко, това бяха, така да се наречи, в днешно време може да ги сравним с днешните теолози, които са в професори и в университети, тези хора не бяха толкова запознати, но Бог ги употреби веднага след като те получиха знание и в сферата, в която можеха да бъдат полезни. Така че, когато човек има такива повърхностни познания или недостатъчни познания, чрез влиянието на Божия дух, той може да отвори сърцето си и да приеми това, което Бог иска да му даде, защото Бог на всеки от нас иска да има развитие в живота си. Всеки един от нас трябва да има развитие. Не може да седим 20, 30, 50 години на едно и също място. Бог все пак е безкраен. Нали, ние трябва по някакъв начин, много е трудно, но трябва по някакъв начин да свикнем с тази мисъл, че Бог е безкраен. Бог е неограничен. И не можем да правим сравнения кой е по-учен, кой е по-малко учен, защото ние черпим един източник, който е безкраен. Което означава, че ние имаме потенциала на безкрайно развитие в себе си. Неограничено. Ние като отидем на небето, няма да кажем вече приключихме край, няма развитие. Мето това ще е равносилно на смърт. Ако наистина Бог така е направил нещата, че ние да имаме някаква степен, до която да стигнем и след това няма никакво развитие. Напротив, това е най-хубавото нещо, че Бог ни предлага едно безкрайно развитие пред нас. Най-важното, което естествено като вярващи трябва да имаме в своето развитие, духовното развитие не е много по-различно от развитието на едно растение в природния свят. Както растението черпи от почвата елементи за израстване, вода, храна, хранителни елементи, така и човек чрез Словото, чрез влиянието на Духа, чрез работа за Бога, той израства. Няма как аз да не съм прочел, да кажем, 10 пъти Библията,
пенталогията, свидетелства към църквата и да казвам, аз съм учител, примерно в съботно училище, аз съм старейшина, аз съм пастор. Еми добре, ти си пастор, ама не си прочел Библията, примерно. Прочел си един път Библията. Това нали ви звучи несериозно? Не говоря за академично познание, а говоря за познание, което човек да приема със сърцето си тези истини, с живота си да ги изпълнява и да ги живее, да свидетелства за тях. Така че обучението на християнина не е нещо абстрактно, не е нещо, което просто ни се дава в сиш, като на Пятидесетница. Човек очаква Божия дух и Божия дух идва върху нас и ние тръгваме да мисионираме. Ама тя Пятидесетница дойде след 3 години обучение на Христос на тези ученици. Защото неговата главна мисия на тази земя беше да обучи някой. Главната мисия на Павел беше където отиде да обучи хора. Това е, трябва да бъде и на нас като общество главната цел, главното нещо към което се стремим. Тези, които имат по-голям опит, да обучават тези, които са с по-малко опит. Иначе столовите ще бъдат празни, църквата няма да расте, няма да има развитие. Защото Исус ни оставил примера. Взима една групичка, работи с тях, обучава ги и след това на тях се крепеше цялото дело. Както четохме днес в Ефесяни, на основата на апостолите, казва са Христос и апостолите. Тези 12 човека или 11, нали, след като се махна Юда, трябваше да продължат делото. Затова на него най-важното нещо му беше тяхното обучение. Така и ние, като учители в групи, като пастори, като старейшини, като хора, които имаме възможност да се обучаваме, трябва да използваме тези възможности за обучение. Затова е църквата. Църквата е, така да се нарече, университет. Университет, в който ние се подготвяме след това за истинската работа в живота, на практика. Това е ролята на църквата най-вече. Исус затова сформира църквата. Обучение на евангелисти, обучение на мисионери. В края текста завършваше, че както обикновено, където отидеше Павел, се появява съпротива след 3 месеца и той се наложи да премести и да отдели именно тази група, с която той искаше да работи, ги отдели в училището на един известен учител по това време, Тиран. Имал е сграда ли, какво е имал, където са можели те да продължат обучението си, така да се нарече. Отделя ги там и продължава работа с тези хора. Защото с тези, които се противопоставят и спорят, няма никакъв смисъл да се спори. Когато виждаш, че където пише и писанието безумния, нали, няма смисъл да спори с безумния. Човек, който се противопоставя, който отхвърля, който се измисля аргументи, който просто иска да спори, и до безкрайност да си му говориш и 1000 аргументи да изкараш, няма да стане. Но той разбра каква е тенденцията и реши да ги отдели тези хора, за да може да сформира ядрото на църквата. Това е следващата му стъпка. Виждаме как работи той. Първото беше отива при евреи, където е най-разпознаваем. Почва да говори всяка събота в синагогата, защото почва от Стария Завет, оттам говори за пророчествата на месец, след това спечелва хората и след това ги отделя като група, които ако приемат, нали, всичките там, които са общността, няма проблеми. Още по-добре. Но ако започне съпротива, той започва, продължава да работи с хората, които всъщност имат интерес и желаят да бъдат учени. Както казахме, Ефес е бил най-големият град, изключително развит, голяма цивилизация, но и изключително порочен град. Най-големите престъпници, както се казва в империята, са били там, за да може да развиват своята дейност по различни направления. Другото характерно за града е било, че те са имали култ към богинята Диана. Това е един бил великолепен храм, чудо на света, така да се каже, в който е имало идол. Вярвало се, че този идол, който го имало вътре, това е бил един камък, с изписани на него символи. Те са вярвали, че този камък е паднал от небето и че всички тези символи, които са на него, са небесни послания. Нещо като Божието слово за евреите, но това е Божието слово за езичниците. Така че всичката им там мъдрост, така да се каже, тези магиосници, които ще срещнем по-късно в текста,
всъщност са били хора, които са се обучавали да разбират тези символи, да ги тълкуват и са написани много книги, много скъпи книги, които да свържат невидимото и свръхестественото с човечеството. Това са били форми на спиритизъм, окултизъм, защото те са общували с служители на Сатана, с зли духови. Това е било тяхната религия, това е било тяхната култура. Опитвам се, нали, да присъздам обстановката, в която той, или да приповторя, защото 3 месеца разглеждаме ефесяните, посланието към ефесяните, културата е място, в което той всъщност отива да проповядва и да работи. Но Бог се намесва в този свят, така да се накаже, на езичеството по чуден начин и четем по-нататък в текстовите. При това Бог вършеше особено велики дела чрез ръцете на Павла, дотолкова, щото когато носиха по болните кърпи или пристилки от неговото тяло, болестите се отдръпваха от тях и злите духови излизаха. Само една кърпичка да вземат от Павел от джоба му и да я сложат върху болния, духа излиза. Една кърпа слагаш на човека и той излиза. Злият дух излиза от него. Представете си каква сила има от този човек, как са гледали на него, как е започнала неговата дейност. Бог по какъв начин почва да действа в този езически град. Естествено, в днешно време обстоятелства са други, Бог не действа по този начин, но и тогава са били други обстоятелства, така че се е налагало според тази култура, която е имала такава връзка. А някои от юдейските скитници, заклинатели, предприеха да произнасят името на Господа Исуса на тия, които имаха зли духови, казвайки: заклевам ви в Исус, когато Павел проповядва. И между тия, които вършиха това, бяха 7 синове на някой си юдеен Скева, главен свещеник. Това не са какви да е хора, това са духовни лица. Но веднъж злият дух в отговор им рече: Исус признавам и Павел зная, но вие кои сте? И човекът, в когото беше злият дух, скочи върху тях и като надвина двамата, превъзмогна над тях, така, щото голи и ранени избягаха от оная къща. И това стана известно на всички ефиски жители, и юдеи, и гърци, и страх обзе всички тях, и името на Господ Исус се възвеличаваше. И мнозина от повярвалите дохождаха да се изповядваха и изказваха делата си. Мнозина още и от тия, които правиха магии, донасяха книгите си и ги изгаряха пред всичките. И като присметнаха цената им, намериха, че бе 15 000 сребърника. Така силно растеше и преодоляваше Господното учение. Тук виждаме, че само с един ход на Бога, само с една случка, всъщност целият град е разтърсен. Случват се много големи събития. Основното събитие е това, че този Исус, за който говори Павел, превъзхожда тяхните божества. Този Исус има сила, която превъзвишава това, което се случва. Щом излити духове бягат от него, на тези, на които досега са служили, са кланяли, всъщност те почват да се страхуват от този Христос. Те разбират, че тук има сила, много по-голяма от тяхните богове и тяхните там идоли, на които са кланяли. Тези духови, с които са общували, почват да бягат от името на Христос. Странно е наистина, че тези евреи практикуват, и то свещеници, синове на главен свещеник, практикуват такова нещо. Знаем, че от Моисеевия закон магиосничеството беше забранено със смъртно наказание. Всеки, който имаше връзка с духови, трябваше да бъде умъртвен. Но явно между евреите е имало хора, които тайно са практикували и развивали тези знания. И в този случай са опитали чрез името на Христос да гонат духови, което наистина не им се получи. Защото тези синове на Скева, те всъщност не осъзнаваха святостта на Божието име.
те просто разбираха, че тук има една сила по-голяма, но те не разбираха святостта, че тази сила не само е по-силна и по-голяма, но тази сила се различава от другата сила на Сатана. Тази сила е святост, тази сила е самият Бог. Те не го разбираха това нещо и нямаха това страхово почитание и затова и Божия дух не избяга от тях, защото видя, че те нямат правилния подход. Но това имаше много добър ефект всъщност за делото на Бог в този град, защото виждаме, че много от хората дойдоха и се казва, изповядваха тайните си дела, изповядваха греховете си. Представете ли си, като са чули това нещо, до такава степен са оплашили, че са отишли и са почнали да казват, че се отказват от всичко лошо, което са вършили до този момент. И не само това, и една друга категория се обърна. Тук се казва, че много от магиосниците, тези, които директно служиха на Сатана, бяха служители на Сатана, всъщност идваха и изгаряха книгите си. Което означава, че Божия дух по такъв начин е повлиял на сърцата им, че те изгориха тези книги. Тук се казва книги за 15 000 ли беше сребърника. Всъщност в тези книги се е съдържала философията или формулите, по които са общували с духовите. Начините, по които се обръщаш към духовите, те как ти отговарят и защото цялата тази наука за общуване с злите ангели. Това са били едни учебници за поклонение на Сатана. Как Сатана искал всъщност да му се покланя. Както вярващите хора имат Библията и разбират как трябва да се покланят на Бога от Библията, черпат информация, така тези хора са имали тези книги и са знаели как да се покланят на Сатана по начина, по който той иска. Затова те ги изгарят, не ги продават. Въпреки голямата им стойност, въпреки голямата им сума, те ги изгарят, за да не се разпространяват тези знания. Защото разбират, че това е пагубно и те всъщност ще послужат на делото на Сатана, отколкото на Бога. Затова ги изгарят книгите публично. В днешно време сякаш си казваме, това са смешни неща, никой не вярва на магиосници, никой не приема в 21 век живеем такива технологии, такава наука, такова знание, операция на око, на мозък, на сърце. Изобщо до такава степен развитието е голямо, че никой от цивилизацията, от цивилизованите страни, изобщо няма да се занимава с такива духови, да, но не е така. Всъщност на практика се оказва, че голяма част от всички съвременни спиритисти, врачки, гадатели, те не се наричат магиосници, но всички такива алтернативи, всъщност общуването с тези мъртви души, които се практикува в днешно време, от спиритистите всъщност не са истинските мъртви, това е една лъжа на Сатана, една заблуда да омайва хората, това са зли ангели, които се представят за починали близки. И това е една голяма измама, един голям театър, един голям, така да се каже, манипулация от страна на Сатана. Затова е призива на Павел в 5.11, в Ефесяни 5 глава 11 стих, който учихме, това тримесечие е не участвайте в безплодните дела на тъмнината, а по-добре ги унищожавайте. Павел продължава своята мисия и остава повече от 3 години в Ефес. Той работи не след този случай да отиде другаде, но за да утвърди църквата, за да разпространи още повече и затвърди делото, той остава повече от 3 години в Ефес. В град Ефес веднъж годишно се провеждали големи тържества в чест на богинята Диана. Това е обединявало хора от цял свят тогава. Защото едно, че търговията е била много голяма, друго и като социално събиране, нещо както Петдесетница при евреите и подобни празници. Това е било голямо тържество за целия град. Национален празник, така да се нарече. Но се оказва, че влиянието на Павел е толкова голямо в този град, че когато идват тези, когато наближава и идва този празник, всъщност се оказва, че тълпите от хора са значително по-малко. Няма поклонници, продажбите намалят, хората идват по-малко
И това нещо се забелязва, че става промяна в града, в мисленето на хората, защото най-вероятно вярващите не са били чак толкова много. Тези, които приемат истината, са кръстили, са станали истинските мисионери, не са били чак толкова много, но и не са били и малко хората, които приемат истината. Но голяма част от населението, които всъщност не следват Павел, може би дори не му симпатизират, не са приели кръщението, те всъщност започват да осъзнават заблудата на езичеството, безсмислието на поклонението пред тези идоли. И тяхното влияние се губи. И влиянието на идолите на тях почва да се губи. Всички тези суеверни вярвания избледняват в ума им и обществото вече по друг начин почва да приема поклонението пред Диана. Това обаче, както казах, не остава незабелязано и се получава една много голяма суматоха. Дотолкова, че животът на Павел е поставен в опасност. И това четем в последните няколко стиха, какво се случва. А по това време се повдигна голямо размирие относно Господния път. Защото един златар на име Димитрий, който правеше сребърни храмчета на Дианиното капище и докарваше немалка печалба на занаячиите, като събра и тях, и ония, които работиха подобни неща, речи: о мъже, вие знаете, че от тая работа иде нашето богатство. И вие виждате и чувате, че не само в Ефес, но почти в цяла Азия, той е Павел, е придумал и обърнал големи множества, казвайки, че не са богове тие, които са от ръка направени. И има опасност не само това наше занятие да изпадне в презрение, но и капището на великата богиня Диана да се счита за нищо и даже да се свали от величието си оная, на която цяла Азия и Вселената се покланят. Като чуха това, те се изпълниха с гняв, та викаха, казвайки: велика е ефиската Диана. А смущението се разпростря по града и като ловиха македонците Гай и Аристарха, Павловите спътници единодушно се спуснаха в театъра. А когато Павел искаше да влезе между народа, учениците не го пуснаха. Така и някои от азийските началници, понеже му бяха приятели, пратиха до него да го помолят да не се показва в театъра. И тъй дни викаха едно, а други друго, защото навалестта беше разбъркана и повечето не знаеха защо се бяха стекли. А някои от народа изкараха Александра да говори, понеже юдеите посочиха него. Човек на юдеите, те винаги са били в основата в борбата си срещу разпространяването на Христовото учение. И Александър помаха с ръка и щеше да даде обяснение пред народа. Но когато го познаха, че е юдеен, всички единогласно викаха за около 2 часа: велика е ефиската Диана. Тогава градският писар, като въдвори тишина между народа, каза: ефесяни, кой е оня човек, който не знае, че градът Ефес е пазач на капището на великата Диана и нападнали от Юпитер идол? И тъй, понеже това е неоспоримо, вие трябва да мирувате и да не правите нищо несмислено. Защо сте довели тук тия човеци, които нито са светотатци, нито хулят нашата богиня? Проче, ако Димитрий и занаячиите, които с него имат спор с някого, съдилищата заседават, има и съдийски чиновници. Нека се съдят един друг. Но ако търсите нещо друго, то ще се реши в редовно събрание. Защото има опасност да ни обвинят поради днешното размирие, понеже няма никаква причина за него. И колкото за това, ние не можем да оправдаем това считане. И като рече това, разпусна събранието. Най-вероятно, ако в този момент Божиите ангели не се бяха намесили, Павел щеше да загуби живота си. Това е очевидно. Сатана до такава степен беше разярен, защото той разбираше, че вече той няма влияние върху народа и желаеше смъртта на Павел. Нищо по-малко. Просто искаше да се получи това нещо. Но Божиите ангели все пак го защитиха, защото още не беше изпълнил мисията си и не беше дошло времето, когато той да умре мъченически. Виждаме също така и готовността на Павел да отиде да се защити. Той не се страхуваше, не се притесняваше да излезе пред тази голяма тълпа в театъра,
понеже се беше скрил наблизо и виждаше отношението към тези двамата, които изкараха първоначално, той реши да отиде. Но тук виждаме на места на градската управа. Влиянието на Павел явно е било толкова голямо и силно, че водещите мъже в града, администрацията на града, го уважавала, познавала и защитавала в този случай. Защото тези мъже именно се намесиха и казаха, не дей да излизаш там. Няма смисъл, при тази тълпа няма какво да обясниш, те няма да слушат разумни аргументи, просто ще те разкъсат и ще убият. И това е. Затова те го защитават и Павел остава не поради страх, а просто такъв съвет му дават и учениците, и градската управа, защото това означаваше отиване на сигурна смърт. Казахме и Божиите ангели се намесиха в случая, защото нямаше как да избегне това нещо. Виждате обаче хитростта на евреите отново, тези, които разпънаха Христос. Отново пробутва тяхен човек. Забелязахте ли този Александър? Този Александър е бил изключително еродиран човек. Бил изключително умен, образован, богат, влиятелен човек. Но той е бил юдеен и много е мразил християните. Нещо подобно на Павел преди да се обърне. За щастие обаче, след като виждат другите езичници, че той е юдеен, нали, не искат да го слушат и му казват да се махне. Това е хубавото, че самата тълпа го спира, че той може би щеше да предложи методи как да го намерят Павел и как да се справят с него. Въпреки че Павел се оплаква в него и четем във 2 Тимотей 4:14, медникарят, и той се е занимавал с такъв занаят явно, Александър ми стори много зло, Господ ще му върне по делата му. Явно той по някакъв друг начин е намерил възможност да навреди на Павел в друг случай. Щом Павел го споменава, това е все пак последното писмо на Павел. 2 Тимотей е последното писмо, което той пише преди да бъде екзекутиран. И споменава този Александър, който му е направил много лошо. Така че това са хора, специално водени от Сатана, които да спъват Божието дело и да пречат на Божиите служители да вършат работата си. За щастие те го избутват, както четохме в текста, и в продължение на 2 часа тълпата скандира Велика Ефеската Даяна. Димитрий всъщност единственото му, това, което представя като обвинение срещу Павел, виждаме какъв е корена на обвинението, е, че бизнеса му умира. Това е единственото обвинение срещу Павел, че хората не си купуват от неговите и казва занаятът ни е в опасност. Това обаче се разбира от градската управа, те разбират много добре и виждате този човек, който излиза след това, как му беше името, беше ли споменат градския писар, който излиза след това. Мисля, че не само се казва, че е градския писар, но... Да, градския писар. Как напълно оправдава Павел? Казва, че Павел не е извършил нищо, той е напълно невинен. Нито неговите съработници, които са с него, имат някаква вина за тази размирица. Той казва, това си е размирица на занаячиите, които по някакъв начин заради тяхния си бизнес искат да правят тук екзекуции и така нататък. И всъщност този главен писар в този момент може да се каже, че един велик служител за Бога, защото по абсолютно такъв непоколебим начин защитава Божието дело и успява да усмири тази огромна тълпа. Всички се разотиват след неговата намеса. Така че благодарение на него се противопоставя. Докато ако беше излязал Александър наистина, нещата щяха да бъдат коренно различни. Така че Бог си има винаги служители и на високите места. Ако наистина, понеже и пред нас предстоят трудни времена, когато църквата ще бъде преследвана, хората, които изпълняват 10-те Божии заповеди, ще бъдат преследвани и заплашвани, тогава, както и тук виждаме примера, Бог най-вероятно ще ползва хора, които имат власт, влияние на високи позиции в държавата или в големи организации, като Европейския съюз или ООН или други такива места, които на пръв поглед изглежда, че не са последователи всъщност на Исус и на Божият народ, но те със своето влияние
Бог ще ги използва и те са именно там за това, както изтирна времето, именно за това са там. В такива моменти те ще се намесят и ще помогнат на Божият народ да не бъде измъчен, да не бъде преследван от тълпата и от такива несправедливи, извън, така да се каже, законът, разправи и саморазправства. Така че Бог ни обещава тази закрила, виждаме и случая как я прилага на практика. Така приключва работата на Павел, както казахме, в 57 година. И той през това време свършва изключително много работа за тези 3 години и публично, чрез публичните му проповеди, и чрез много работа по къщите, с което той надминава своите очаквания. Не е очаквал, че ще има такова влияние и разбира, че неговото влияние е много силно и неговото влияние всъщност продължава много дълги години след като той се заминава от Ефес. Това е най-силното, което всъщност остава като резултат, защото дълги години след неговото заминаване града всъщност губи тази, езичеството губи тази почва в този град. Както видяхме, градската управа, много хора застават и се отказват. Факта, че им бизнесът им замира на тази група хора, означава, че голямо количество хора просто се отдръпват от тези идоли и спират поклонението си. Така че влиянието му е изключително голямо. Само, че работата на Павел, въпреки всички трудности, както знаете, той беше апостол. Апостол. Това означава, че той не е просто пастор в една църква и да служи за една местна църква и да работи за една група, местна група. Той беше апостол и в началото споменахме. В началото той получава вестите за това какво се случва в Галатия. Как там за обрязването почват да искат да налагат вярващите. Той казва, оправданието е само чрез вяра. И други много вести такива за църкви, които отпадат, са му причинявали изключително голяма скръп, но откъде ги четем тези неща? Всъщност в духа на пророчеството, Елън Уайт го описва това нещо, дълбока скръп му причиниха вестите за отстъплението на някои църкви, основани от него. Той се побоя, че усилията му в тяхна полза щяха да излязат на празни. Много безсънни нощи прекара в молитва и сериозен размисъл, когато разбра за методите, използвани срещу делото му. Тъй като имаше възможност, а и обстоятелствата изискваха, той писа на църквите, като ги укоряваше, съветваше, увещаваше и окуражаваше. Така че делото на Павел е било на много фронтове, не е било само на един фронт. В тези моменти, когато всичко това му се е струпвало на главата, той все пак е човек от плът и кръв, с нашето естество, когато вижда, че сякаш не се справя с нещата като един добър пастор, като един разумен пастор, като един мъдър евангелизатор, той се отчаява в такива моменти най-вероятно. Изпада и в състояние на депресия, в днешно време го наричам и депресия. Но в такива моменти, както Елън Уайт пише, цяла нощ на колене в молитва, той е търсил сила от небето и най-вече е разсъждавал за животът на своят учител. За това, през което Христос премина в своят живот, как той премина през всичките съпротиви и завърши делото си до край. И Павел си казваше, аз няма да си довърша до средата делото, аз си го довърша както моят спасител. С пълно упование в Бога и няма да се откажа и цялата сатанинска може да се изправи срещу мене. Искам да ви споделя една интересна история за бащата на Марко Поло и неговия чичо. Те също са били изследователи като Марко Поло. И през 1260 година Марко Поло тогава е на 6 години и пътува с тях. Те отиват до тогавашната империя Монголия. Това е днешен Китай. Или част от Китай, не целия Китай, защото си имало и китайска и монголска. Тогава си имало китайска и монголска империя. 1260 година говорим.
Когато пристига там, монголският император проявил много голям интерес към християнството. Те са търговци, те са изследователи, обикалят, търгуват с кораби и стига до там, но той чува за християнството, разбира, и ги помолва. Когато се върнете в Италия при папата, моля ви се, докарайте ми 100 човека учители, християни. Той ги нарича 100 мъдреци. Докарайте ми 100 човека, които да просветят моят народ. Това става въпрос за Монголската република, за Монголската империя. Те казват, добре, ние като се върнем, те след 3 години се връщат в Италия при папата, там в Рим, и говорят с кардинали, говорят там с който трябва. И след 2 години те трябва да се завръщат. Решават, че се връщат обратно в Монголия, там пак бизнес, търговия и така нататък. Водят им Марко Поло с тях, но просто него го казвам като по-известна личност. Той тук в случаят не участва, затова историята е за бащата на Марко Поло и за Чичо му, които двамата са работили заедно в бизнеса. След това Марко Поло пише много книги, обикаля там по Индия, обикаля по Китай, изучава тяхната култура и така нататък, но това се случва по-късно. Но познайте с колко човек се връщат обратно баща му и чичо му. Двама човека. Двама човека успява църквата да отдели и казва, че няма възможност за Монголия да отдели повече хора. Избира двама човека. Само че не само, че избира двама човека, но тези двама човека по средата на пътя слизат и се връщат. Отказват се. И това е истинска история. Това е публикувано, значи източника, който съм ползвал, е в National Geographic, месец май 2001 година. Това е списанието в май месец 2001 година. И тук заключението, нали, на авторите е: представете си какво щеше да стане, ако тези 100 човека бяха отишли и си свършили работа. Това го казвам във връзка с това как Павел устояваше и как работеше като мисионер, без да се отказва от никаква трудност, и как са работили християните през по-късните времена като мисионери и като изобщо посланници на Бог. Молят им се да отидат, но те казват, че нямат такава възможност сега и не се интересуват от това нещо. Странно е, но е факт. Защото сега днешен Китай щеше да изглежда по друг начин. Ако тогава християнството беше отишло там, може да се окаже, че е по съвсем друг начин щеше да гледа, отколкото примерно една Европа или Америка, където християнството е било прието. Така. Разгледахме три общо взето точки в тази 19-та глава. Първо започнахме с това как последователи на вярващи хора, евреи, приеха по-голямата светлина, без предразсъдък, с сериозност, и как те станаха едни съвестни мисионери за Бог. Тук беше извода, че трябва и ние така да сме винаги отворени за ръководството на Бога и как може да ни използва по най-добрият начин. След това беше случката с това как бяха изгонени демона, всъщност надвинат тези еврейски заклинатели, така да се каже, магиосници, и това всъщност стана причина целият град и изобщо цялото съзнание на хората там да се променят и да се отдръпнат от жичеството като нещо, което е лъжливо, измамно, и хората му нямаха вече това доверие, което имаха преди тази случка. И последната част говореше, че прочетохме, че Павел изпълни мисията си до край. Виждаме, че в разказа той, който Лука не оставя в Деяния на апостолите, Павел не беше сам. Градската управа му помогна, други приятели се казват, че му помогнаха, Божиите ангели му помогнаха, така че това е за нас и много окуражаване, че когато вършим Божията воля, ние не разчитаме само на себе си, нали, като нашият интелект, нашите възможности, а разчитаме на сили и на хора, и на събития и обстоятелства, които Бог така ще нареди, че ние ако не се откажем като тези двамата монаха, нали, ще си свършим мисията както трябва. И апелът ми към вас тази сутрин и към нас всички, да,
Нека всички от нас изпълним до край мисията на живота си, независимо от обстоятелствата.